предизборна обиколка. Тук сме с част от кандидатите от листата, както и с част от ръководството на блока. Познавате добре господин Найден Зеленогорски, който е заместник-председател на България на гражданите и член на изпълнителния съвет на реформаторския блок. До мен е господин Николай Ненчев, пети в листата за Европарламент, кандидати на реформаторския блок и председател на БЗНС. Също така и член на изпълнителния съвет. И госпожа Валерия Кърдашевска, която е 14-та в нашата кандидатска листа. Ще се спра съвсем накратко. Това е част от нашата обиколка. Знаете, че Северо-западния район е изключително важен за нас. Ние сме едни от тези, които мисля, че сме доста загрижени за това, което се случва тук. Ще напомня, че все още никой друг не е повдигнал въпроса, който повдигнахме ние за създаване на Министерство на регион на Северо-запад. Нашите основни насоки в тази еврокампания са свързани с това, че България трябва да бъде достойна част от една силна Европа и трябва да покажем на Европа, че това, което е важно за нас, трябва да бъде важно и за Европейския съюз. Основните нагласи и основните позиции, които изразяваме, са свързани с няколко момента. Ще обърна внимание на нашата основна идея, която вече виждам, че бива копирана и от други партии на политическия небосклон, именно за създаването на общ енергиен съюз, на който България да бъде един от основателите. Преведено на по-прост език, това е идеята за закупуване на газ от Европейския съюз на едро, така че цените, на които придобива газта от Русия, газа от Русия, Германия, Холандия и Франция, да бъдат сходни с цените в България, защото в момента ние плащаме най-скъпия руски газ в Европа. Иначе казано, това значи 30% по-евтин газ за българските предприятия, което ще повиши тяхната работоспособност и съответно по-евтин газ и за потребителите частни домакинства, не само тези, които използват газ. Естествено, това ще доведе и до намаляване цените на парното, тока, твърдите горива и изобщо това ще се отрази в джоба на българина по най-бързия начин. Ние сме единствените, които искаме България да бъде основател на този Европейски съюз и които повдигнахме първи тази тема. Втората тема, която е изключително важна за Северо-западния регион и за Видин, където безработицата е един основен проблем, е създаването на нови работни места чрез ефективно използване на еврофондове. До сега голяма част от еврофондовете, които бяха предназначени за подпомагане на малки и среден бизнес, не отиваха за създаване на работни места. Всички знаеме как ставаше разпределението и как става разпределението на тези фондове непрозрачно и под маста, така че виждаме много хора, които са закупили луксозни автомобили, построили си вили, а реално няма открити нови работни места, особено в този район. Ние искаме всяко евро, което пристига от евро, за евросредства и евросубсидии и от еврофондовете за откриване на нови работни места, да знаем след за всяко евро колко нови работни места стоят като потенциал и такива, които могат да бъдат открити. Малко повече Николай Ненчев ще се спее и на другия въпрос, който ние искаме да развием, а именно това е въпрос за подпомагането пак чрез еврофондовете и развитието на биоземеделието. Една ниша, която България недостатъчно използва в рамките на Европейския съюз. Това са приоритетите на нашата кампания. Бих добавил и за, понеже Видин все пак е голям град, за интелектуалците в града, мога да кажа, че една от нашите нови идеи е създаване на широки, ако може да покрием цяла България, свободни зони за свободен Wi-Fi, безжичен интернет. Това е от мен. Преди да ви дам думата за въпроси, давам думата и на колегите. Господин Ненчев, преди да ви представя. Само няколко думи. Първо, добър ден, колеги. В разгара на предизборната кампания, само няколко дни преди евроизборите, бих искал да изразя няколко впечатления. На първо място за това, че срещаме изключително сериозна, мощна подкрепа от страна на местните структури, от членовете и симпатизантите на реформаторския блок. На второ място, силно обезпокоен, бих искал да ви уведомя, че непрекъснато получаваме сигнали за
подготовка за купуване на гласове. Ние бяхме в Лом и там ни информирахме, че вече тече и в ход такава агресивна кампания. Уведомиха ни каква е точно схемата, за колко пари се каса и какви хора се, общо взето, се ангажират в тази кампания. На второ място, съвсем накратко бих искал да изразя едно наше огромно безпокойство относно инцидента пред паметника на Съветската армия и по-конкретно след като беше запален и изгорен флагът на Европейския съюз. Обезпокоени сме от това, че до ден днешен, до момента, ние не сме получили никаква информация от лидера на европейските социалисти, председател на БСП и кандидат за европейски депутат. Обезпокоени сме от всичко това, което се случва, антиевропейската и агресивна кампания спрямо Европейския съюз. И на второ място, вероятно на едно от следващите заседания с колегите ще обсъдим и евентуално ще вземем решение за промени в наказателния кодекс и по-конкретно върху член 108, който конкретизира как се процедира при оскверняването на националните символи на Република България. Там ясно са изброени националния флаг, герба и химна. И наказанията са ясни до 3 години, до 2 години лишаване от свобода и 3000 лева глоба. Тоест, ние бихме искали, или поне аз ще внеса такова предложение, към тази част да бъде прибавена и символите на Европейския съюз. Благодаря. Да, няколко думи от мен. Всъщност аз много пъти съм говорил тук в тази зала за проблемите на Северозапада и за това, че всъщност решенията минават през едно добро сътрудничество в рамките на Европейския съюз. В този смисъл това кореспондира много пряко с изборите за евродепутати. Уверени сме, че Реформаторския блок предлага най-компетентната листа от хора, които биха могли да направят проблемите на България важни не само за България, но и за Европейския съюз, които могат да дадат верните решения за решаване на тежките и сложни и инфраструктурни, и икономически, и финансови, и социални проблеми в България. В лицето и на госпожа Кунева, и на господин Малинов, и на колегите, които са тук, ние виждаме наистина една добре балансирана листа от опитни европейски политици и млади хора. И разбира се, всичко това стъпило на основата на програмните така и важни послания, които ние имаме в нашата разработена програма, специално в областта и на правосъдие и вътрешен ред, и на икономика, и на регионална политика. Си мислим, че наистина е възможно България да направи необходимата крачка с избора на нашите представители в евролистата. Само още две думи за неща, които буквално в последните дни силно ни притесняват. Те са свързани с сериозното опасение за нови санкции за общините по линията на усвояване на европейските средства и по линията на европейските програми. За съжаление, държавата и правителството в настоящия момент не могат да създадат добър начин и структуриран подход и механизъм за това да гарантираме един закон за обществените поръчки, който се спазва, да гарантираме една пълна прозрачност на осъществяване на процесите по усвояване на европейски фондове и наистина това, за което говори господин Лукарски, тези европейски средства да създават трайни работни места, а не да се използват, за да се купуват гласове с европейски пари, каквито са част от българските програми. С европейски пари се назначават хора за малък период от време и по този начин косвено се влияе върху тяхната мотивировка за гласуване на европейските избори. Смятаме, че трябва да се скъса с този подход. Той е контрапродуктивен и така грубо до момента, смятайки финансовите санкции, които ще търпят българските общини и България поради тези причини,
може да се окаже, че ще бъдем санкционирани с около 7-800 милиона лева, което ще се окаже наистина много катастрофално за доста български общини и буквално те ще стигнат до реален фалит. Благодаря ви. Добър ден и от мен. Аз като единствената дама, която присъства тук в екипа, ще си позволя да бъда по-оптимистична и да кажа, че през последните 10-15 дни, в които обикаляме България, не сме спрели в празниците, за разлика от народните представители. При нас винаги има кворум, ние винаги работим и в празнични дни. Та през всичко това време обиколихме вече почти цяла България и то повтаряме градове, отиваме за втори и за трети път на определени места. А това, което ми се иска да подчертая е, че навсякъде ми прави впечатление колко единни са всички представители на партиите, които се събраха в реформаторския блок и които знаят защо са се събрали и на къде искат да вървят. Това е много ясен знак, че пътят, по който сме тръгнали, е верният път. Не само в София сме заедно, не само в София намерихме общ език. В провинцията навсякъде се срещаме с хора, които преди година са били конкуренти, сега са от една страна, работят заедно, вървят в една посока, разбират се много бързо и всички са убедени, че това е пътя. Трябва да се обединим, за да не позволим отново да ни тласнат в грешна посока. Трябва да сме обединени, трябва да сме заедно и да вървим натам, на където ни поведе госпожа Кунева през 2007 година, когато подписа договора с Европейския съюз. И в никакъв случай не трябва да позволяваме да ни тласкат към някакъв друг съюз. Това е нашия път и ние всички вярваме в него. Давам ви думата за въпроси. Аз ще започна. Каква цел си поставяте на тези избори? Реалистично, какъв резултат и като проценти, а и като евродепутати, бройки очаквате да има за реформаторството? Ние с господин Зеленогорски мисля, че тук сме отговаряли на този въпрос още преди началото на кампанията. Ще ви отговоря като мечко, колкото повече, толкова повече, но ако ще бъдат, трябва да бъда реалистичен. Нашата цел е между 2 и 3 евродепутати, което се отразява и на проучванията, които излязоха последно в медиите. Понеже казахте, че в Лом са ви се оплакали от купуване на гласове и казахте, че и хората, които се назначават по програми, също имат такава цел. Бихте ли разказали как е в страната, въобще какъв е механизма, за да разберем така и един и същи ли е? Ами тарифата е различна. Тарифата е различна, за ОМ беше 50 лева. Имаме сигнали и което е най-странно, хората не се поколебаха да кажете имена на хора, които се занимават с тази работа и точно по конкретен начин, как точно се извършва тази схема. Така че обезпокоително е, тарифите са различни, но схемата и методите са едни и същи. Ако обаче вие искате от нас да ви кажем какъв е механизма и каква е схемата, това значи, че вие тук не познавате тази схема, която пък мисля, че е много хубаво за този град. Да. Може би единственото място ще окажем в България. Вероятно, тъй като и тук е такива процеси, но малко по-скрито. Те пред журналисти и вали ще дойдат. Ами, аз бих предложил, но за съжаление вече е късно и не може да се направи, да се постъпи по начина, по който постъпи кметът на Кюстендил, който изведе така наречените ромски секции от ромското така наречено гето в централна зона. Тоест не гласуваш там, където има 100% контрол, а гласуваш в една централна секция,
където контрол не би могъл да се осъществи и не може да заработи схемата по притискане, раздаване на пари и така нататък. Тоест има позитивни моменти, ето нашият приятел в момента на Бисмандил, той е от реформаторския блок, намери подхода. Този подход можеше да се търси и в други градове, където има сериозни групи от тази общност, които гласуват контролирано. Оказва се, че това не е изгодно за някой, да не говорим, че не почистиха избирателните списъци от мъртвите души с идеята хора, които от 10 години не са се прибирали в България, в един момент да се окаже, че са гласували на изборите, което се чувства, се случва много често и всъщност това са така наречените мъртви души, около 1 милион българи, които не гласуват. В един момент се оказва, че 200-300 хиляди от тях са гласували на изборите, без да са преминавали през границата. Тоест въпросът за купуване на избори, а не резултат за корпоративен вот, за подмяна на вота и всякакви други схеми е много актуален в България, е много притеснителен за същността и реалността на българската демокрация. Големият проблем, пред който сме изправени, е точно купения вот и затова ние алармираме за него. В Бяла Слатина, да кажем, там цените са малко по-високи, там по 120 лева един глас. Вероятно, защото района е малко по-плодороден, има силни стопани. Но има различни подходи и колкото законодателят да се опитва да изчиства нещата по линията на промяна в изборния кодекс, толкова пък има едни умни глави в кавички, които измислят нови и нови схеми за купуване и за доказване на купен вот. И затова ние искахме да има машинно гласуване, защото при машинно гласуване е най-добрият начин да се противопоставиш на купуване и на доказване на вот. Там просто натискаш един бутон и всичко приключва. Стана въпрос за купуване на гласове. Аз съм чул, но изобщо не го вярвам, че се купуват от тези секционни комисии. Това изобщо не може да стане в България, според мен поне. Как ще коментирате това, което го изнесе в края на миналата седмица? В края на седмицата реформаторския блок, че Газпром си купува народни представители, министри. На мен поне така ми прозвуча. Въпросът ми всъщност е, ще има ли последващи стъпки, направили ли ще ги вече, а ако не сте, какво ще направите от тук нататък с този сигнал, който беше оповестен по-друга? Това, което вие казахте, е факт и всъщност нашата квалификация правна на случилото се е член 103, което е национално предателство реално. Погледнато. Ние сме подали всички документи, които получихме по реда на закона за достъп до обществена информация, сме ги предали в прокуратурата с сигнал, която прокуратура според нас трябва да направи разследване и да накаже виновните народни представители, защото фактите, които са изнесени от това, което ние получихме, съвсем ясно сочат, че законопроектът, свързан с Южен поток, е бил през цялото време консултиран и създаден под явното давление и със съдействието на чуждестранна фирма. Вие казахте, името това е Газпром, да. Ами, аз не съм толкова деликатен. Благодаря. Така, да, благодаря. То не само тук, аз днеска много задълбочено прогледах материална стига, който много ясно и категорично достига до същите заключения, може би позовавайки се на данните и информацията, която изнесе реформаторския блок. Много е жалко за България това. Шпигел. Препоръчвам ви да прочетете този материал. Благодаря ви за вниманието, приятели. Благодаря.